Конференция за бъдещето на Европа. Да го планираме заедно. Радио София организира дискусия на тема «София, приятел на младите». Кога? 31 май от 10 часа. Къде? София Тех Парк. Очаквайте излъчване на живо във Facebook страницата ни БНР Радио София и в Zoom. Станете част от проекта на Българското национално радио и Европейския парламент «Нашата Европа». Повече информация в сайта на проекта и нашите социални мрежи. Твоят глас е важен за Европа, такава, в каквато искаш да живееш.